Здравейте, скъпи хора, и добре дошли в днешната дихателна практика. Преди да започнеш дишането, ще помоля всеки един от вас да прочете описанието под това видео. В него съм описал противопоказанията, с които е необходимо да се запознаеш. Там ще видиш за кого не е подходяща тази сесия. И казвам изрично, за хора, които са бременни или с сърдечно-съдови заболявания, тази практика не се препоръчва. Така че прочетете противопоказанията, прочетете описанието и също още едно задължително условие по време на дихателната практика е необходимо да сте седнали или легнали. В никакъв случай не изпълнявайте дишането изправени, докато шофирате или ако се намирате в близост до вода. Така че още веднъж прочетете противопоказанията, задължително бъдете седнали или легнали, докато изпълнявате дишането. Нека се насочим към дихателната практика и още малко описание. Така, за днес имаме дишане за енергия. Това имаме в менюто. Ако се чувстваш в застой, ако се чувстваш в плато, без енергия и желание, ако усещаш, че нищо не ти се прави, ако искаш да се активираш обаче, ако искаш да започнеш да действаш, ако искаш да започнеш да вкарваш повече енергия и тонус в тялото ти, тази дихателна практика е за теб. Какво ще включва тя? Два интензивни рунда, в които ще вдишваш 30 пъти през носа и ще издишваш 30 пъти през устата във всеки един рунд. Показвам нагледно, за да можеш да се запознаеш с техниката. Необходимо е, когато вдишваш през носа, да вдишваш дълбоко с диафрагмата в корема и да се получи нещо от сорта. Опитай. Сложи си едната ръка отпред на корема, вдишай дълбоко през носа и издишай през устата. Целта ти е да вдишваш дълбоко и да изпълваш цялата тази част с въздух. Отново повтарям, два интензивни рунда. Във всеки един от тях ще вдишваш около 30 пъти през носа и ще издишваш през устата. В края на всеки рунд аз ще те поведа за задържане на въздуха. Ще задържим въздуха си при вдишване. Тоест ще ти кажа нещо от сорта. Вдишваме, издишваме заедно 3 пъти, задържаме на последното вдишване. Задържаш въздуха си колкото време ти е необходимо. Ако ти е прекалено натоварено, просто издишай леко и задръж. Задръж колкото време можеш. Не е необходимо да държиш прекалено много. Това е за практиката. Ако усетиш по време на дишането, че леко ти се схващат ръцете, краката, лицето, просто забави дишането, но най-важното е да не спираш. Още веднъж, 2 интензивни рунда, вдишваме през носа, издишаме през устата, ще имаме 2 задържания на въздуха, след края на всеки рунд аз ще те водя през цялото време, ще има музика, ще чуваш и моето дишане, но ако ти е прекалено бързо моето дишане, дишай с твоето темпо, с твоята динамика. Пожелавам ти едно прекрасно дишане, да се заредиш с още повече енергия, да усетиш силата в себе си и да започнеш да действаш в живота ти. Пожелавам ти прекрасно дишане. А сега можеш да се настаниш удобно в седнало или легнало положение, да затвориш очи и да се отпуснеш в тялото си. Припомням, темпото ще е по-динамично. Ако темпото ти е твърде бързо, спазвай твоето темпо. Не бързай, усещай тялото. Въпросът е да не спираш дишането. Ако ти стане прекалено некомфортно, просто забави, но не спирай. Усещай в момента как бавно вдишваш, издишваш. Ще започнем практиката след няколко секунди. Усещай. Къде в живота ти имаш нужда да придобиеш повече енергия? Започваме след 3, 2, 1. Вдишай дълбоко през носа и издишай през устата. Вдишай през носа и издишай.
Вдишвай, издишвай. Точно така. Продължавай в твоето темпо. Усещай как тялото започва да реагира. Има ли някъде болка? Има ли някъде товар? Кой е товарът, който е стоял на пътя на твоята енергия? На пътя на твоята сила? С всяко издишване опитвай се да сваляш товара, напрежението от физическото тяло. Точно така, продължавай. Можеш, довери се на тялото, просто не спирай. Дори да е некомфортно, довери се. Има ли нещо, което все още ти тежи? Все още те ограничава? Сваляй го. С всяко издишване премахвай ограниченията. Остава съвсем малко. Може леко да забавиш дишането. Остават още 3 рунда. Вдишваш през носа. Издишваш през устата. Вдишваш през носа. Издишай ограниченията. Последно дълбоко вдишване. Вдишай и задръж. Можеш ли да усетиш енергията в себе си? Къде в тялото задържаш своята енергия? Наблюдавай. Усещай как енергията започва да се създава, започва да бълбука в теб. Издишаме само след малко. 3, 2, 1. Издишай. Нормализирай за момент дишането. Точно така, започваме само след няколко секунди втория рунд. Отново вдишваме дълбоко през носа. 3, 2, 1. Вдишай през носа. Издишай през устата. Точно така, усещай вече тялото. Сега искам да вдишваш енергия в себе си. Точно така, вдишвай енергия, издишвай ограничения. Вдишай енергия. Вдишвай силата в себе си. Точно така, вдишвай сила. Сила. Издишвай страховете. Издишвай всичко, което ти пречи. Вдишвай сила. Точно така, продължавай. Остава съвсем малко. Довери се на тялото.
Какво искаш да постигнеш в живота си? Със своята енергия. Какво искаш да постигнеш? Продължавай, остава съвсем малко. Вдишвай сила и енергия. Вдишвай. Издишай страховете. Последни 3 рунда. Забавяме леко. Вдишваш през носа. Издишаш през устата. Вдишваш през носа. Издишваш. Последно вдишване максимално дълбоко. Вдишвай, вдишвай и задръж. За какво искаш да използваш енергията си? Усети силата в тялото. Усети силата в мускулите. Усети енергията, която имаш в себе си. Издишаме след 3, 2, 1. Издишай през устата. И нормализирай дишането. Усещай тялото. Остани за момент със себе си. Какво искаш да постигнеш днес? Къде искаш да действаш повече? Остани колкото време ти е нужно. Запази енергията и използвай я през целия ден, през цялата седмица. И знай, че енергията не идва отвън. Най-стабилната енергия идва от теб. Идва от твоето тяло. Използвай тази енергия, за да постигаш целите и мечтите си. Благодаря ти, че бяхме заедно. Остани колкото време ти е нужно в момента. Остани със себе си. Когато имаш готовност, раздвижи пръстите на ръцете, на краката. Отвори очи. Продължи деня си с още повече хъс, с още повече сила. Ако имаш необходимост да направиш още по-дълбоки дихателни практики, с които да освободиш в дълбочина стрес, напрежение и да добиеш силата на своя потенциал, каня те в груповите сесии по соматично дишане, които организирам. Повече за тях можеш да видиш в профила, в YouTube или навсякъде в социалните мрежи. Пожелавам ти един прекрасен ден, насреща съм и знай, енергията е най-ценният ресурс, който имаш. Грижи се за своята енергия, грижи се за своята сила и я използвай, за да постигаш мечтите ти, за да служиш и да се радваш на живота. Прекрасен ден и до скоро!